Господин премиер, руския посланик от България, ще реагирате ли на нейната реакция, на вашата реакция? Много остра, бих казала, невъзпитана дори. И какъв точно ще отговорят ви? Да, и оценявам абсолютно нейната реакция като недипломатическа, остра, груба. Така че това, което ние ще направим, ще извикаме нашия посланник от Русия за консултации обратно в България. Всички дипломати знаят какво означава това на дипломатически език. Кажете и за хората какво означава. Ами, обикновено, когато едната държава извиква за консултации посланника си обратно, би трябвало и другата страна да последва и да направи същото. Как ще коментирате твърденията, че това е нарочно предизвикана реакция от страна на посланник Митрофанова с цел да дестабилизира кабинета? Очаквате ли да има правителствена и парламентарна криза след това? Не, въобще не. Аз мисля, че няма български гражданин, който да се радва някой чужд дипломат да обижда българите и българското правителство и ние да сме просто спокойни към тази теза. Цялото правителство осъжда, независимо кой е този дипломат, да си позволява такива неща. Ние сме държава, която си държи на институциите и подобно поведение е абсолютно недопустимо от който и да било. Не очаквате искане за вот на недоверие в парламента, така ли? Аз съм сигурен, че най-различни опозиционни групи могат да се упражняват по темата, а мисля, че повода няма да е точно този. Повода може да е включен с всичките други събития, които се случиха миналата седмица, но аз съм сигурен, че нашата коалиция стои здраво и посоката, в която вървим, както всички виждат, бързо или бавно е правилната посока, България се променя, институциите работят и всички хора, които са се обогатявали с корупция, трябва в момента много да се страхуват от нас, защото за тяхно съжаление от миналата седмица насам сигналите почнаха да валят с възможни данни във връзка с предишни корупционни практики, много от тях свързани с еврофондове. Така че времето работи в посока за изчистване на България от корупцията. А господин премиер, как работи времето, в коя посока работи времето относно свързано с разногласията около Украина в същата тази коалиция? Ами, аз не мисля, че имаме разногласия в Украина за Украина. Ние казахме много ясно, че подкрепяме украинското правителство. Аз даже вчера имах изявление на английски, една от малкото държави в света, но много ясно подкрепяйки Украина, украинското правителство, военнослужащите. В момента ние трябва да им покажем пълна подкрепа, хуманитарната помощ върви. Във връзка сега с въпроса за военната помощ, който се повтаря отново и отново, истината е в този момент, че над 80% от българите не подкрепят военна помощ. Така че ние сме едно правителство, което трябва да се съобразява до някаква степен и с това, но това не значи, че сме омекнали в позицията ни и по мерките, по никакъв начин не се снижаваме. Това, което даже и днес ми благодариха, е за много ясната и откровена и силна позиция на България по войната с Украина. Тоест решението е защото общественото мнение така налага, а не защото вашия коалиционен партньор БСП и президентът също са против изпращането на военна помощ. Не, тук друг е въпрос. Истината е какво е най-добре в този момент, как е най-добре да реагираме. Реално това ще е символичен акт. Ние едва ли ще може да дадем такова въоръжение да промениме войната. Така че тук е въпрос на позиция. Но нашата позиция била толкова силна и толкова в един глас с НАТО и с Европейския съюз. Аз съм лично разговарял с Зеленски неведнъж, казвайки нашата подкрепа, изпращайки хуманитарната помощ, отваряйки широко вратата за украинските бежанци, майки с деца. Той лично ми благодари, че неговите войски ще се събият по-спокойно, знаеки, че техните семейства са на безопасно място в България. Така че от към позиция на България, аз мисля, че сме говорили много силно в един глас с всичките наши партньори. За военната помощ, да, много сме близко до конфликта, да, знам, че много българи се страхуват от това. И в момента правим всичко възможно да подкрепим Украина извън точно тази директна подкрепа. Господин премиер, два кратки въпроса за НАТО, защото в момента тече лидерската среща. Вчера генералният секретар на Алианса каза, че
предстои разполагане на, цитирам, тактически групи в България, Румъния, Словакия, Унгария. Моля да кажете какво значи това. И отново Столтенберг каза, че очаква повече подкреп от страна на лидерите на страните от НАТО за отбраната на Украина, т.е. военна помощ. Благодаря. Да, много се радвам да ви съобща, че над 150 военнослужащи от Англия ще се присъединят към българската бойна група. И в момента говорим и с Италия за това, така че става една доста международна група под съществуващото решение на Министерски съвет и това да е в този момент и българско командване. Така че в тази координация показваме една отвореност. От друга страна, мисля, че е много полезно за българската армия да има достъп до всичките тези допълнителни помощи от съюзническите войски и заедно показваме една координация, една сила. Както казах неведнъж до сега, ние сме НАТО, ние сме Европейски съюз. Не трябва да се разграничаваме. А това, което разбрах и от министър Заков, че нашите военнослужащи много така приветстват да могат да тренират с техните колеги, които са едни от най-добрите в света. Какви нагласи идвате днес по повод възможността за още санкции срещу Русия, особено в областта на енергетиката? Това, което се вижда ясно, е, че санкциите работят до голяма степен. Мерките, които трябва да се мислят за санкциите, трябва да са максимално асиметрични. Какво означава това? Трябва да има голямо влияние върху руската държава, без да има голямо влияние върху страните, които ги правят. И тук е въпросът да се измислят най-оптималните и работещи мерки, които да имат този асиметричен ефект. Защото не е хубаво щетата върху страните, които ги правят мерките, да е по-голяма, отколкото щетата върху руската държава. Така че, пример, между другото, това, което беше решено на Европейския съвет миналия път е замразяването на резервите на Централната банка в Русия. Това е точно такъв пример на асиметричен ефект, където не влияе на Европа, но има доста сериозен ефект в Русия. Това трябва да е посоката на мислене, ако искаме да упражним максимално сериозен натиск, без това да ефектира на нашите икономики. Моля ви коментар за искането на руския президент Путин газа да се плаща в рубли. Според много ваши колеги европейски лидери, това е начин именно да се вдига стойността на рублата, защото Европа сега ще е длъжна да изкупи огромно количество руски рубли. И както вече имаме информация, че на така черните пазари в Русия курсът е съвсем по-различен от официалния. Вече имаме тази разлика. Самите руснаци нямат доверие на собствената си валута. Да, това е някакъв опит да стабилизират своята валута. Истината е, че и това е леко символично, защото докато търговията тече между газ и петрол идва от тях, през коя валута точно ще се превалутира е малко въпрос на точен механизъм, но реално не сменя икономиките между двете страни. Това, което е важно за нас, е от една страна ние работим в момента на максимално бързи стъпки за диверсификация. Знаете, че последната седмица се обиколих гръцката връзка не случайно от единия край до другия край, за да сме сигурни, че имаме алтернатива. От друга страна, много е важно и това за мен е може би един от големите приоритети на сегашното идване. Да се фокусираме върху намаляването на цените на газа, които купуваме. Единственият начин това да го направим е да купуваме заедно като Европа. И това може би ще е по-силна мярка, отколкото каквото и да било друго. Защото ако успеем заедно да намалиме цената на газа, който се изкупува, от една страна това дава намаляване на инфлацията в Европа и в България конкретно. От друга страна дава по-малко приходи на точно тези страни, които доставят. Така че в това, което ме увери министъра на енергетиката, каза, че тази мярка, освен така символичното говорене, което се случва, реално няма истински ефект. Докато търговията върви между двете страни, това са малко така политически заявления и малко по-сложни механизми за плащане, но реално плащането не се спрени. Президента Байден идва да казва три извънредни срещи. Какво смятате, че е най-важно, че да стане? Какво ще поиска Байден според вас? Извън официалните неща и втори въпрос, който ще ви върна малко към националната политика.
Васил Божков говори малко преди вие сега да говорите с нас и обяви, че е говорил с свидетелство за Европрокуратурата, Европейската прокуратура. Ваше коментар по въпроса. Ами така е. Всъщност, както се казва на български, идва видов ден. Когато има една и съща информация в българската прокуратура и в Европрокуратурата, но движенията на двете прокуратури са абсолютно различни. Едните не искат да повдигнат даже досъдебно производство и не могат да интервюират господин Божков, а Европрокуратурата вече го е интервюирала и вече работи по въпроса. Просто светва всички прожектори колко неефективна и неработеща е българската прокуратура и каквито и така мили думи да се използват в Брюксел, тук имаме много ясно сравнение за действията. И това, което е изумително, е, че докато за година и половина те, дори българската прокуратура не може да отворят досъдебно производство, само за няколко дни те успяха да направят това за министър Василев. Просто двойният аршин, който те прилагат, е толкова абсурден. В един случай имаме човек, който казва, давам 60 милиона в турби в Министерство на финансите, и го е заявил и пред Европрокуратурата, и пред българската прокуратура. Тя просто се прави, че не го е чула. А в другия вариант е, без нищо да бъде направено, бързат, за да направят досъдебно производство за нещо, което е абсурдно. По някакъв сигнал на една от бензиностанциите, които вдигаше цените преди няколко седмици. Просто, но проблема им на българската прокуратура, че този случай сега вече се гледа от две паралелни структури и те не могат да се скрият. За Байден, да, и да довършим за Байден, който все пак утре отиде в Полша. Да. Тъй, че има нещо, което ще поиска сигурно повече от вас. Вие ни кажете. Ами, аз много се радвам днес да чуя неговото искане. Не сме информирани преди това. Предполагам, че ще се говори за това, което се говори на натовската среща, да се засили така състоянието на източния фланг с войски, съюзнически войски, и това да бъде пак част от така стратегията за показване, че Европа, НАТО са заедно и че сигурността на всички ни е осигурена, като работим заедно. Господин премиера, за цените, високите цени на енергията, ако мога да ви върна, вие ще обсъждате общо европейски мерки, но какви конкретни мерки вашето правителство ще предложи в България? Защото много правителства в Белгия, Германия ефективно вече взеха подобни мерки, свързани с намаляване на акцизи, намаляване на ДДС, конкретна финансова помощ за уязвими домакинства. Какво предприемате вие? Значи в април месец ние реално вкарваме допълнителни 740 милиона в помощи за да подпомогнем цените на тока за бизнеса. Продължаваме да гарантираме, че цените на тока не се качват за битовите потребители. Реално това, което ние днес трябва да направим и се надявам да се случи, ако намалим цената на газа, това не е само газа. Това автоматично рефлектира на цената на тока в Европа, което автоматично рефлектира към всички производства, което означава, че цените на крайните продукти ще се намалят. В случая, понеже големия риск идва отвън, той не е вътрешно национален риск. Ние трябва да работим заедно и аз много съм щастлив, че Европейската комисия прие нашето предложение. Утре ще дискутираме, всички 27 лидери ще дискутират българското предложение по този случай. Това не се е случвало от много отдавна. И това го правя не за да само да бъдем добър член на Европейския съюз. Това го правя за българския бизнес, за българския народ, защото ако успеем да свалим цената на енергоисточниците, това е най-добрият начин да свалим инфлацията. Значи, от сутрин до вечер чуваме яйцата се качиха с толкова, месото се качи с толкова. Истината е, че всичките тези цени са функция на цената на енергията, която достига до България. Ако успеем да намалим долната цена, която е част от всяко производство в България, цените би трябвало да се намалят също. Много ви моля последен въпрос. Преди малко казахте, говорихте за двойния аршин на прокуратурата и за мили думи от Брюксел. Моля ви, кой каза тези мили думи от Брюксел и с какво
в каква атмосфера си тръгнаха според вас евродепутатите, изпратени от председателя на парламентарната група на НБ Манфред Вебер? В допълнение само към колежата, вчера Манфред Вебер поиска Еврокомисията да се намеси, сигурно ви известно, да занимае се с ареста на Бойко Борисов. Това, което аз току-що идвам от разговор с Еврокомисията, те пък ни благодариха, че сме направили този анализ, където се вижда ясно, че голяма част от българските еврофондове са били концентрирани на много малко фирми. Имаме региони в България, където над 90% от всички европоръчки са били със само един участник. И това, което Еврокомисията ми благодари, е, че може би от тук нататък този анализ ще стане регулярен, не само за България, за всички страни членки, за да може да се избегнат подобни рискове от корупция. А за милите думи, които споделих, миналия път, когато бяхме заедно с господин Гешев в Брюксел, той се опитваше да ги убеждава колко много работи, колко се спазват законите и как се е фокусирал върху превенция за корупция, как се плаши, че едва ли не изпълнителната власт има влияние върху прокуратурата с нашите изказвания, които са много критични. Сега вече трябва да се обяснява, според мен, защо не иска да повдигне, да направи досъдебно производство, когато дори Европейската прокуратура има ясни сведения. Когато повдига човек досъдебно производство, той не казва, този човек е виновен. Само казва, я да видим дали има повече информация. Можем ли да използваме скайп или друга видеовръзка, за да говорим с човек, който казва, че е подкупвал министър на финансите с цел да подкупи министър-председател с 60 милиона кеш, и тази прокуратура просто игнорира този случай. Просто истината е, че рано или късно, когато има едно правителство, което иска да осветли корупционните практики в България, те няма да имат избор. И сега въпрос на време и въпрос на някакви тактически решения. Според мен е глупаво тактическо решение да се опитва да правят някакъв тип атака върху членове на кабинета. Това е най-глупавата стъпка, която според мен някой може да направи.